I'm glad you're here with us again today. Радвам се, че отново сте с нас днес. We're going to study the Bible. Ще изучаваме Библията. And learn something about why God allows the suffering that you see around you. И ще научим нещо за това защо Бог позволява страданието, което виждаме около нас да се случва. Before we get into it, let's ask God to help us. Но преди да започнем да говорим за това, ще помоля Бог да ни помогне. Our Father in heaven. Небесни Татко. I'm asking that you would make your Bible to be a source of light for us. Моля да нека Библията ти да бъде източник на светлина за нас. Please teach us what is true. Учи ни какво е истината. I ask in the name of Jesus. Моля те в името на Исус. Amen. Амин. So we're going to start by looking at some facts and then we're going to do some reasoning. Ще започнем разглеждайки някои факти и след това ще размишляваме. If you have a Bible with you, find the book of Ezekiel. Ако имате Библия с вас, отворете на книгата Езекиил, 24-та глава. In this chapter, we find a picture of the beginning of Satan. В тази глава намираме, научаваме повече за Сатана и за това, за началото на живота му. We find how he became evil. Намираме, научаваме повече за това как става зъл. Ezekiel chapter 28, we will begin in verse 13 or verse 12. 28 глава, 12 стих. Son of man, take up a lamentation upon the king of Tyrus and say unto him, thus says the Lord God, you seal up the sum full of wisdom and perfect and beauty. Сине човешки, викни, заплачи за тирския цар и му кажи. Така казва Господ Еова, ти си печат на съвършенство, пълен си с мъдрост и съвършен по хубост. Satan is pictured here as the king of an ancient civilization. Сатана е обрисуван като царят на древна цивилизация. He's also described as being glorious and beautiful. Той също е описан като славен и красив. Look at his history in verse 13. Вижте малко от историята му в 13 стих. You were perfect in Eden, or you have been in Eden, the garden of God. Ти бе в Божията градина, в Едем. Every precious stone was your covering. Ти бе обсипан с всякакви скъпоценни камъни. Look down at verse 14. Вижте 14 стих. You are the anointed cherub that coverest. Ти беше херовим, помазан за да засеняваш. And I have set you so. Защото аз те поставих така. You were upon the holy mountain of God. Ти беше на Божия свят хълм. You walked up and down in the midst of the stones of fire. Ти ходеше сред огнените камъни. You were perfect in the way in your ways from the day you were created. Ти бе съвършен в постъпките си от деня, когато бе създаден. Do you see that in verse 15? Виждате ли това в 15 стих? What was Satan like the day he was created? Какъв е бил Сатана в деня, когато е бил създаден? It says he was perfect. Бил е съвършен. It says until iniquity was found in you. Докато се намери нечестивост в тебе. Look at verse 16. Погледнете 16 стих. By the multitude of your merchandise they have filled the midst of you with violence. От голямата ти търговия те те изпълниха с насилие. And you have sinned. И ти съгреши. Therefore I will cast you as profane out of the mountain of God. Затова те отхвърлих като скверен от Божия хълм. And I will destroy you, O covering cherub, from the midst of the stones of fire. It says in the future? Yes. И те изтребих сред огнените камъни, засеняващи херовимите. В неговата Библия се казва и ще те изтребя в бъдеще. Many people believe that Satan is in charge of hell. Много хора вярват, че Сатана е, така да се каже, този, който ръководи ада. But that Bible isn't anywhere spoken by a prophet. Но No prophet says anything like this. Но никой пророк не казва нещо такова в Библията. In fact, the prophets speak about Satan as being punished in the fires of hell. Всъщност, в Библията се говори за това как Сатана ще бъде наказан в адски огън. But how did he become evil? Но как става той зъл? Look at verse 17. Погледнете 17 стих. Your heart was lifted up because of your beauty. Сърцето ти се надигна поради хубостта ти. You have corrupted your wisdom by reason of your brightness. Ти разврати мъдростта си поради блясъка си. What we learn about Lucifer?
Това, което научихме за Луцифер, is that God made him a beautiful angel. Е, че Бог го създава като един красив ангел. But as he began to think about his beauty and his wisdom, но започвайки да мисли за своята красота и мъдрост, something happened inside of him. Нещо се случва в него. He chose to rebel against God's kingdom. И той избира да се разбунтува срещу Божието царство. And that brings us right to our subject today. И това ни води до предмета, който разглеждаме днес. When Satan sinned, когато Сатана съгрешава, why didn't God just destroy him? Защо Бог просто не го унищожава? Let's look at one more passage before we get to the answer. Нека разгледаме още един пасаж преди да стигнем до отговора. Look at John chapter 8. Погледнете Йоан 8 глава. John chapter 8, and we're going to look at verse 44. Йоан 8 глава 24 стих. Here Jesus is speaking to a group of people that want to believe in him, but they have doubts. Тук Исус говори на група хора, които искат да повярват в него, но имат съмнения. There are sins they don't want to let go of. Има грехове, които от които те не искат да се откажат. He says in verse 44. Той им казва в 24 стих. You are of your father the devil. 44. Yeah, 44. В 44 стих. John 8:44. Ваш баща е дяволът. And the lust of your father you will do. И желаете да вършите похотите на баща си. He was a murderer from the beginning. Той беше от край човекоубиец. And he did not stay in the truth. И не устоява в истината. Because there is no truth in him. Защото в него няма истина. When he speaks a lie, he speaks of his own. Когато изговаря лъжа, от своето си говори. For he is a liar and the father of it. Защото е лъжец и на лъжата баща. What does this verse say? Какво се казва в този стих? There was a time when Lucifer was in the truth. Имало е време, в което Луцифер е бил в истината. But he didn't stay there. Но не е останал там. And when he left the truth, и когато той оставя истината, he became the originator of lies. Той се превръща в началото на лъжите. От него произлизат всички лъжи. His evil matured into hatred. Неговото зло се развива до омраза. And so he's called the father of murderers. И така той е наречен баща на убийците. But back to our question. Но нека се върнем към въпроса ни. Why didn't God destroy him? Защо Бог не го унищожава? Let me start with an illustration. Нека започна с една илюстрация. I hate needles. Мразя иглички. I have more fear of a needle than I do of a surgery. Имам по-голям страх от игла, отколкото от операция. That's because I grew up in Alaska. Това е защото отраснах в Аляска. And when I was just a little boy, и когато бях малко момче, a nurse tried to put an IV into my arm. IV? The tube. For the drip. Да. Yeah. Една медицинска сестра се опитва да ми сложи абукат. She wasn't able to find a vein. И тя не можа да открие вената ми. So she tried for quite some time. И тя се опитваше доста дълго. Even my dad began to cry. Дори баща ми започна да плаче. Finally she gave up. Най-накрая се отказа. A doctor came in. Дойде един доктор. And in just one second he was able to put it into the vein. И за секунда той да намери вената. So since that time, от тогава, when I see a needle coming, когато видя иглата се feeling in my stomach, доближава до мен, усещам едно неприятно чувство в стомаха си. Even if someone puts a needle in you, I need to look away. Дори ако някой трябва да ви сложи инжекция, аз не мога да гледам. But it's psychological. Това е психологично. I know the needle isn't going to hurt very much. Знам, че иглата няма да ми нарани много. I know it's not going to injure you. Знам, че няма да нарани вас. So it's not that that my mind is confused. И така, че не, че ума ми е объркан. It's an emotional problem. Това е емоционален проблем. So a few years ago, преди няколко години, I was on a moped, a little motorcycle. Карах малък мотоциклет. And I had an accident. И имах инцидент. In the accident, I broke my thumb very badly. И си счупих много лошо палеца. This end part was broken into three pieces. Тази част се счупи на три парчета. And I didn't get an X-ray right away. И не ми направиха рентген веднага. I thought I had just jammed my thumb. Мислих си, че просто съм си навехнал пръста. So I put it in a splint and just went about my business.
сплент. I just put a something to protect it and went така, че просто сложих налепенка и си продължих с работата. But after about 4 weeks, the swelling wasn't going down. Но след 4 седмици подуването не спадаше. And I decided to get an X-ray. И реших да си направя рентген. The X-ray showed the 3 broken bones. Той показа 3 счупени костички. That they were beginning to heal in the wrong way. Те вече започваха да се лекуват по погрешен начин. The doctor told me. Докторът ми каза. I will never be able to bend the thumb again. Че никога вече няма да мога да си изгъна палеца. Unless I get a surgery. Освен ако не ми се направи операция. In the surgery they would re-break the bone and form it the right way. В тази операция те всъщност чупиха костта, където не е правилно се зараснала и отново я поставиха така, че да се излекува правилно. This surgery was not required. Тази операция не беше задължителна. It was optional. Беше по избор. And if I get the surgery, и ако ми се направи тази операция, I must get an IV. I must get a needle in my arm. Yes. И за да се направи тази операция, трябваше да ми се сложи абукат. So now I have to make a decision. И сега трябваше да взема решение. Get the surgery? Да направя операцията? Or no get the surgery? Или да не направя операцията? Have needle? Да ми се сложи игла? Or no needle? Или не? What do you think I chose? Какво мислите избрах? Of course I had the surgery. Разбира се, че направих операцията. I can move my thumb. Мога да движа палеца си. And when it came time to put the needle in? И когато стана време да ми се сложи иглата? I just grabbed something. Просто хванах нещо. And looked away. Гледах настрани. And it was all over. И свърши. Then the nurse said, след това медицинската сестра каза, on the other arm also. Трябва да сложим и от другата страна, на so другата ръка. They did it. Така че направиха това. Why did I have the surgery? Защо позволих да ми се направи операцията? I was comparing 5 minutes of pain. Сравнявах 5 минутки болка with 40 years of a working thumb. С 40 години работещ палец. It was worth it. И си струваше. It was worth it to have the 5 minutes of discomfort to get the decades of usefulness. Струваше си да изтрая тези няколко минутки дискомфорт, за да може да получа десетилетия способност, да мога да съм способен да използвам пръста си. I'm trying to illustrate something for you. Опитвам се да ви илюстрирам нещо. God has a goal for this universe. Бог има цел за тази вселена. His goal is to have the entire universe full of love and peace with no death or sin. Неговата цел е целият универс да бъде пълен с любов и мир, без да има грях. But how to get there? Но как да направи това? It requires a surgery. Това изисква операция. It requires some suffering. Страдание. But any amount of suffering that happens here, но всяко страдание, което преживяваме или което се случва тук, even 6,000 years of suffering, дори 6,000 години страдание, is very small, са нещо много малко compared to an eternity of happiness. В сравнение с цяла вечност щастие. So if we ask the question, и така, ако се запитаме, why God did you allow suffering? Защо Бог позволява страданието? Do you like suffering? Обичате ли страданието? Did you want the suffering? Искат, did he? Yeah, this is what we're asking God. Да, Бог, той обича ли страданието? Иска ли страданието? What would he say to us? Какво би ни казал? He hates it. Той го мрази. He hates it so much. Мрази го толкова много. But it's the only way to get to his goal. Но това е единствената цел да постигне целта си. I want to show you the goal and then explain to you how he's going to get there. Искам да ви покажа каква е целта му и как иска да я постигне. If you have a Bible, turn to Revelation. Ако имате Библия, отворете на Откровение. Revelation chapter 21. Откровение 21 глава. We're going to look at verse 4. Ще погледнем 4 стих. Revelation chapter 21 and verse 4. Откровение 21 глава 4 стих. And God will wipe away all tears from their eyes. И Бог ще обърши всяка сълза от очите им. There shall be no more death. Очите им и смърт не ще има вече. Neither sorrow nor crying. Нито ще има вече жалеене ни плач. Neither shall there be any more pain. Нито болка. For the former things are passed away. Първото премина. That's where God is aiming. That's what he's aiming for. Това е Божията цел.
That's his mobile thumb. Това е неговия подвижен палец. And it's worth all the suffering it takes to get there. И си струва цялото страдание, което ще се случи, за да може да постигне. But now let me explain it further. Но нека обясня още. Robots are becoming quite realistic. Роботите стават доста реалистични. They've made some robots now that they give them human-looking skin and eyes. На някои роботи вече им правят лица като човешки с очи и кожа. They can give them a soft grip with a human-like hand. Правят ги с ръка подобна на човешката. They've given artificial intelligence to them. Дават на тези роботи, създават ги с изкуствен интелект. Saudi Arabia recently even let one robot become a citizen of the country. Наскоро Саудитска Арабия позволи дори на един робот да стане гражданин на държавата. I want you to imagine for a minute. Искам да си представите за минута, that you buy one of those robots. Че купувате един от тези роботи. And you program it. И го програмирате. And so it comes and gives you a hug. Той идва, прегръща ви. And kisses you. И ви целува. Will you feel loved? Ще се почувствате ли обичани? Will your heart just be full of affection for that robot? Ще бъде ли сърцето ви пълно с обич към този робот? If its battery runs out, will you feel very sad for it? Ако батерията му падне, ще ви е тъжно ли за този робот? I don't think so. Не мисля. You can't love a robot. Не можете да обичате робот. Because a robot can't love you. Защото роботът не може да ви обича. Love is a product of freedom. Любовта е продукт на свободата. Love is a product of trust. Любовта е продукт на доверието. Until you have freedom, докато нямате свобода, until you develop trust, докато не развиете доверие, you really can't have love. Вие не можете да обичате. So if God wanted a universe full of persons that love him. И така, ако Бог иска една вселена пълна с хора, които да го обичат, he had to give us freedom. Той е трябвало да ни даде свобода. There is no other way. Не е имало друг начин. He can't make us into loving robots. Той не може да ни направи обичащи роботи. I mean, he could make us into robots that act loving. Може е да ни създаде като роботи, които се правят, че обичат. Just like your robot can give you hugs and kisses. Точно както и вашия робот може да ви прегърне и да ви целуне. But those hugs and kisses won't be meaningful. Но тези целувки и прегръдки няма да имат значение. I think you understand what I'm saying. Мисля, че разбирате какво искам да кажа. Love comes from trust. Любовта произлиза от доверието. And this is why Satan tries so hard to destroy our trust. И затова и Сатана се опитва така усилено да унищожи нашето доверие. One of the ways he's done that, и един от начините, по които прави това, he has taught a lie that everything that happens is God's will. Той разпространява тази лъжа, че всичко, което се е случило и се случва, е според Божията воля. And that is a mistake. И това е грешка. When I had my surgery, когато аз преживях моята операция, I did not want the pain. Аз не исках болката. I endured the pain. Изтърпях болката. But if there had been some painless way, но ако имаше безболезнен начин, I would have preferred that. Щях да го предпочита. I endured it because it was the only option. Издържах тази болка, защото това беше единствената опция. What I'm trying to say, това, което се опитам да кажа е, is that when you get angry at your wife, че когато си ядосен на съпругата си, God doesn't like it. Бог не харесва това. He gives you freedom. Той ви дава свобода. Because if he takes that freedom away, защото ако ви вземе тази свобода, there's no way you could ever love him. Няма как някога да го обичате. And when if he takes that freedom away, и когато той ви вземе тази свобода, no one would ever see the reality of sin. Никой не би видял реалността на греха. Let me explain that a little further. Нека обясня малко повече. What is sin? Какво е греха? Sin is breaking God's law. Грехът е нарушаване на Божия закон. You can find that in 1 John chapter 3 verse 4. Можете да намерите това в 1 Йоаново 3 глава 4 стих. Sin is the breaking of God's law. Грехът е нарушаване на Божия закон. Does sin hurt? Болезнен ли е греха? Ultimately sin kills. Наранява ли? В крайна сметка той убива.
But you can't always see it. Но не можете винаги да видите това. There are many people who when they steal, they don't see anything wrong with that. Има много хора, които крадат и не виждат нищо погрешно с това. There are many people who when they commit adultery, има много хора, които изневеряват. They think they're just doing something loving. И си мислят, че правят нещо любящо. God's law is not intuitive. We can't just guess the right thing to do. Божия закон не е интуитивен. Ние не можем просто да предположим кое е правилното нещо. So how does God lead us to trust him? И така, как Бог ни води до там, че да му се доверим? This is a question related to the entire great controversy between Christ and Satan. Това е един въпрос, който е тясно свързан с цялата борба между Христос и Сатана. Let me say that again. Нека кажа това отново. Satan is trying to destroy love and trust. Сатана се опитва да унищожи любовта и доверието. And God is working to develop it. А Бог работи върху това да развие тези. When you see the effects of sin, когато видите резултатите от греха, that should lead you to distrust Satan's way. Това трябва да ви доведе до там, че вие да спрете да се доверявате на начина, на пътя на Сатана. And when you see the evidence of God's love, и когато видите доказателства за Божията любов, it should lead you to invest or to trust your heart to him. То трябва да ви доведе до там, че вие да доверите сърцето си на него. Let me show you some more truth about this controversy between Christ and Satan. Нека ви покажа още истина върху тази борба между Христос и Сатана. Look at Revelation chapter 12. Погледнете Откровение 12 глава. Revelation chapter 12, we're going to look at verse 7. Откровение 12:7. And there was war in heaven. И стана война на небесата. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Михаил и неговите ангели воюваха против змея, и змеят воюваше заедно със своите ангели. And they prevailed not, neither was their place found any more in heaven. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. So, do you understand what just happened here? Разбирате ли какво се е случило тук? We've just read about a war that happened long ago in heaven. Прочетохме за война, която се е случила отдавна в небето. War, Satan and his angels were cast out. И в края на тази война, Сатана и неговите ангели, so where did they go? Те биват изгонени. Къде са отишли? Verse 9. Девети стих. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan. И беше свален големият змей, онази старовременна змия, която се нарича дявол и Сатана. The one that deceived the whole world. Който мами цялата вселена. He was cast out into the earth. Свален беше на земята. And his angels were cast out with him. Свалени бяха и ангелите му заедно с него. So what was the impact here on planet Earth? Какво е влиянието върху планетата Земя? Look at verse 10. Вижте 10 стих. And I heard a loud voice saying in heaven. И чух силен глас на небесата. Now has come salvation and strength in the kingdom of our God. Който казваше: сега дойде спасението, силата и царството на нашия Бог. Now is the power of his Christ. И властта на неговия помазаник. For the accuser of our brethren is cast down. Защото беше свален клеветникът на нашите братя. So Satan is cast down because of Jesus. Сатана е изгонен заради Исус. Cast here to earth. Свален на земята. Look at verse 12. Вижте 12 стих. Therefore rejoice you heavens and you that dwell in them. Затова веселете се небеса и вие, които живеете в тях. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea. Но горко на вас, земли и море. For the devil has come down to you having great wrath. Защото дяволът слезе у вас много разярен. Because he knows he has but a short time. Понеже знае, че му остава малко време. Let me summarize some of the things that we've talked about so far today. Нека обобщя нещата, за които говорихме днес. When God created this universe, когато Бог създава тази вселена, he created it full of perfect and intelligent angels. Той създава едни съвършени, интелигентни ангели. Lucifer was one of those. И Луцифер бил един от тях. He was beautiful. Той бил красив. He was bright. Бил много умен. But as he began to think about his own beauty and wisdom, но започвайки да мисли за собствената си красота и мъдрост, his heart was corrupted. Сърцето му става нечестиво. He chose to rebel. Той решава да се разбунтува. And since that time,
И от това време насам there's been a war between the kingdom of God and Satan and his angels. Има война между Божието царство и Сатана и неговите ангели. He was cast down here to earth. Той бива изгонен тук на земята. And here because he tempted Adam and Eve. И тъй като тук той успява да изкуши Адам и Ева. Because they chose to follow him. Тъй като те избират да го следват, he has set up his own little kingdom here on earth. Той основава своето собствено малко царство тук на земята. This is the one place where there are sinners all over. Това е едното място, където има грешници навсякъде, единственото място. What is God doing? Какво прави Бог? He's looking to find faithful people here. Той се опитва да открие верни хора тук. He says that his kingdom is inside their heart. Той казва, че царството му е в сърцата им. And around the planet now are thousands of people who have God's kingdom in their heart. И по целия свят има хиляди хора, в чието сърца е Божието царство. Jesus is waiting for everyone to have a chance to choose to love and trust him. Исус чака всеки един да реши да му се довери и да го обича. And he puts in front of our eyes. И той поставя пред нас the evidence of his love in flowers and birds and beautiful things. Доказателството за любовта му в като той ни го показва чрез цветята, птиците, красивите неща около нас. He showed us his love by the death of Jesus on the cross. Той ни показва любовта си чрез смъртта на Исус на кръста. On the other hand, от друга страна, he lets us see the effect of Satan's selfishness. Той ни позволява да видим резултата от егоизма на Сатана. And when a man does wrong to a child, и когато човек нарани по някакъв начин едно дете, you're watching the spirit of Satan there. Вие виждате сатанинския дух. You're seeing the effect of his presence on earth. Вие виждате резултатите от присъствието му на земята. You're learning to turn away from him. И вие се научавате да се отвръщате от него. But why doesn't God just destroy him and stop it? Защо Бог просто не го унищожи и не спре със всичко? Oh, listen. Чуйте. If heaven was suddenly covered with bright fiery letters, ако на небето изведнъж се изписаха огнени букви, if angels came with trumpets and announced that we needed to obey God's Ten Commandments, ако ангелите може би бяха дошли с тръби и бяха обявили, че ние трябва да се подчиняваме на 10 заповеди. The whole world would obey. Целият свят би се подчинил. Everyone would start obeying God. Всеки един ще започне да се подчинява so на Бог. Why doesn't God do that? Защо не прави това Бог? That's not his goal. Това не е неговата цел. His goal isn't rebellious obedience. Неговата цел не е бунтовно подчинение. His goal is love and trust. Целта му е любов и послушание. And so he waits. И така той чака. With patience. С търпение. For us to choose the right. Ние да изберем правото. This sin is his needle. Този грях е неговата игла. And his goal is a working thumb. И целта му е работещ палец. I hope you understand why he allowed sin. Надявам се, че разбирате защо той позволява греха. But now I want to talk to you about something related to that. Но сега искам да ви кажа за нещо свързано с това. How do you cope with suffering? Как да се справим със страданието? Really, our stresses or our depression come from several sources. Стресът ни, депресията ни идват от няколко източника. You could divide them into sources that are social. Можете да ги разделите на социални източници, sources that are physical, на физически източници and sources that are spiritual. И на духовни. When we talk about social pain, когато говорим за социална болка, that comes from divorce, това може да е в резултат на развод. That comes when your friends turn away from you. Това може да се случи, когато приятелите ви се отвърнат от вас. When we talk about our physical suffering, когато говорим за физическото ни страдание, that could come from arthritis, това може да е резултат на артрит, or cancer, можем да страдаме заради рак, it could be your sickness or your child's sickness, може просто сте болни или детето ви да е болно. And when we talk about our spiritual suffering, когато говорим за духовното ни страдание, we're talking about things like guilt, говорим за неща като вината. Guilt eats away at us. Вината ни изяжда.
So what I want to talk about today, и така това, за което искам да говоря днес, is how to cope with your suffering properly. Е как да се справим правилно със страданието. You could think of your how much you suffer as having a gauge, like a meter. A meter that measures your suffering. Машинка, която измерва страданието ви. Listen to me for a moment. Чуйте ме за момент. When your mother dies, когато майка ви почине, you're going to feel a lot of suffering. Вие ще почувствате много страдание. It's a painful experience. Това е нещо много болезнено. But some people have a harder time to go on living than others. Но на някои хора им е по-лесно да продължат да живеят отколкото на други. Some grieve for weeks and some seem to grieve for years. Някои скърбят седмици, а други години. Is it because the one class love their mother more? Дали това е защото едните обичат майка си повече? No, that's not it. Не. It has more to do with our physical body. Това по-скоро е свързано с физическото ни тяло. When you are feeling depressed, когато се чувствате депресирани, or you feel grieving or oppression, или чувствате натиск или скърбене, скърбите, if you will go outside, ако излезете, and go for a long run, и тичате, просто отидете да тичате дълго време, then walk until it's hard to walk, и след това ходите, докато вече ви е трудно да ходите. Make sure your heart is beating and that you're breathing hard. Направете така, че така да се изморите, че сърцето ви да бие силно и да ви е трудно да дишате, да си давате дъх. That kind of exercise, този вид упражнение, helps your body metabolize its stress hormones. Помага на тялото ви да да се справи с стресовите хормони. It turns that knob down. Това намалява страданието ви. Така да се каже, ако има един уред, който измерва, това ще намали страданието. So if you lose your job, ако загубите работата си, you may feel like just sleeping for a week. Може да ви се иска да спите една седмица. But if you get that kind of exercise, но ако отидете и се упражнявате по този начин интензивно, you'll still be unhappy, все пак ще сте нещастни, but you'll be able to get up, go out and find another job. Но ще ви е по-лесно да излезете и да отидете да си намерите друга работа. There's something more about this. Има още нещо. Sugar is a cousin of depression. Захарта е братовчет на депресията. Sugar borrows happy feelings from your next few hours. Тя взима щастието ви от следващите няколко часа. That is, it uses your happy hormones quickly, leaving you with a deficiency of them. Тя изтощава хормоните на щастието ви много бързо и ви оставя с недостиг. So when you eat sweet sugary things, и така, когато едете сладки захарни неща, you feel happy, вие се чувствате щастливи, and a little bit later, you и малко feel по-късно down. Вие отново се чувствате нещастни. And that pattern is addictive. Това всъщност е нещо, което е пристрастяващо. But it's harder to deal with the downtime. Но става по-трудно да се справите с момента, когато сте нещастни и обезсърчени. So that you'll have more happiness if you just avoid those sugary sweet items. Така че ще сте по-щастливи, ако просто избягвате тези сладкиши. Или сладки храни. But now let's talk about how to deal with the suffering itself. Но нека сега говорим като цяло за страданието, как да се справим с него. You could divide the causes of your suffering into problems that you cannot change and problems you can change. Можете да групирате причините, които ви карат да страдате, на проблеми, които можете да промените и проблеми, които не можете да промените. So when your child dies, ако детето ви почине, there's nothing you can do to bring her back. Няма нищо, което да направите, за да си го върнете. That's a problem that you can't change. Това е проблем, който не можете да промените. When you lose your job, когато изгубите работата си, or when your house burns down, или ако къщата ви изгори, maybe you can find another job, може би можете да намерите нова работа, maybe you can build another house, може би можете да построите нова къща. I'm trying to describe these two different types. Опитвам се да ви покажа разликата между тези две групи. How do you deal with problems that you can't change? Как да се справите с
проблемите, които не можете да промените. Some people face the problem. Някои хора просто се изправят пред проблема. They speak to themselves like this. Те си говорят последния начин. They say, казват си, I wish that hadn't happened. Искаше ми се това да не се случва. It's hard to deal with this problem. Трудно е да се справя с този проблем. But I will deal with it. Но ще се справя с него. If they're a Christian, ако този човек е християнин, they may say, I know God will help me. Може да си каже, знам, че Бог ще ми помогне. This is a proper way to deal with things you can't change. Това е правилният начин да се справите с нещата, които не можете да промените. But it's not the most common way. Но това не е начинът, който виждаме най-често хората да използват. More commonly, someone looks at that problem. По-често се случва следното. And they begin to speak to themselves in a way that is an exaggeration. Хората поглеждат този проблем и започват да преувеличават нещата, говорят си по този начин. They say, казват си, I can't stand this. Не мога да понасям това. I can't go on. Не мога да продължа. No one cares about me. Никой не се интересува от мен. This is the worst. Това е най-ужасното. They're all stupid. Всички са глупави. They think I'm stupid. Мисля, че аз съм глупав. None of these ideas are true. Нито една от тези неща е истина. When we talk to ourselves this way, когато си говорим по този начин, we're exaggerating. Ние преувеличаваме. And that kind of exaggeration, и този вид преувеличаване, it turns up the feeling of suffering. Увеличава чувството за страдание. So you can have identical twins. И така, да кажем, има близнаци, they experience the same problem, които се изправят пред един същи проблем. This one says, I don't like it, but I can handle it. Това не ми харесва, но мога да се справя. This one says, а другия казва, I can't take this. Не мога да се справя с това. This is the worst. Това е най-ужасното нещо. You know, they had the same problem. Знаете ли, те се изправят пред един But същи проблем. This one is the one who feels depression. Но този е този, който се депресира. You want to learn to tell yourself the truth. Трябва да се научите да си казвате истината. I don't like it. Това не ми харесва. That's okay. Това е окей. I can take it anyway. Мога да се справя въпреки обстоятелствата. I know God will be with me. Знам, че Бог ще бъде с мен. There's another way people handle their problems that really doesn't help. Има още един начин, който хората чрез който хората се справят с проблемите си и той не им помага. They try to forget them. Те се опитват просто да ги забравят. Some men that have bad marriages, някои мъже, които имат лоши бракове, they become workaholics. Стават работохолици. They're just trying to stay away from that woman as much as they can. Опитват се да са колкото се може повече далеч от тази жена. Some persons begin to drink. Някои хора почват да пият. Some young teenage girls will cut themselves. Някои млади тинейджърки започват да се режат. These are all the same result or the same type of approach. Това е все един и същи начин на разрешаване на проблема. Why does that girl cut herself? Защо това момиче се реже? It's because she's learned that physical pain distracts her from emotional pain. Защото е научила, че физическата болка я разсейва от емоционалната болка. She has such a strong desire to escape her emotional pain. Тя има такова голямо желание да избяга от емоционалната си болка. That she becomes addicted to the distraction. Че се пристрастява се към това разсейване. That's the same reason that people use alcohol or illicit drugs. Това е същата причина хората да използват наркотици или алкохол. Here's the sad fact. И ето го и тъжния факт. As you get older, колкото повече устарявате, your emotional strength grows naturally. Емоционалната ви сила естествено се увеличава. You learn how to deal with unpleasant problems. Научавате се как да се справяте с проблеми. But as soon as you begin to escape those problems with an addiction, но започнете ли да бягате от тези проблеми с пристрастяване, your development ends. Развитието ви спира до там. Or I should say, it is put on hold as long as you have that escape program. Или по-скоро се стопира, поставя се на пауза, докато until?
So if you meet an alcoholic who's 80 years old, ако срещнете се с алкохолик, който е на 80, who began drinking when he was 15, който е започнал да пие на 15, he will have the same coping skills as a 15-year-old. Той ще има същите умения за справяне като на 15-годишен. You will never learn how to deal with stressors until you face them in the proper way. Никога няма да се научите как да се справите с стресори, докато не се изправите пред тях по правилния начин. The Bible has a beautiful verse to help us with this. В Библията има един прекрасен стих, който може да ни помогне с това. Look at Romans chapter 8. Отворете на Римляни 8 глава. Romans chapter 8 and looking at verse 28. Римляни 8 глава. 28 стих. Romans 8, verse 28. Римляни, 8 глава, 28 стих. And we know that all things work together for good to them that love God. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. To those who are the called according to His purpose. Които са призвани според Неговото намерение. What does the verse say? Какво се казва в този стих? It doesn't say all things are good. Тук не се казва, че всичко е добро. But it says that God uses all those bad things. Но че Бог използва всички тези лоши неща. He uses them to develop us. Той ги използва, за да ни помогне да се развием, да пораснем. He makes us strong. Той ни прави по-силни. If you're a believer, ако сте вярващ, there's more information about suffering in 2 Corinthians chapter 1. Ще намерите повече информация за страданието във 2 Коринтияни 1 глава. 2 Corinthians chapter 1. 2 Коринтияни 1 глава. We're going to look at verse 4. Ще прочетем 4 стих. Speaking of God, тук се говори за Бог. It says who comforts us in all our tribulation. Тук се казва който ни утешава, Бог, във всяка наша скръб. That we may be able to comfort those which are in any trouble. За да можем и ние да утешаваме тези, които се намират в каквато и да била скръб. By the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. С утехата, с която и ние сами се утешаваме от Бога. What does the verse say? Какво се казва в този стих? It says that when you have a hard time, че когато, тук се казва, че когато преживявате труден момент, and you turn to God for help, и се обърнете към Бог за помощ, and he gives you comfort and help. И той ви даде утеха и помощ. Now you have a skill that you can use to share with others that don't know him. Сега вие вече ще имате едно умение, нещо което може да споделите с другите, които не го познават. God would be happy to, if we would search for him when we're having a good time. Бог ще се радва да го търсим, когато ни е добре. But frequently when people are having a happy life, they don't seek after God. Но често когато хората са щастливи, те не търсят Бог. And so God allows Satan to have large control on this planet. И затова Бог позволява на Сатана да поеме контрол до голяма степен на тази планета. Until people realize that this is not the life they're looking for. Докато хората осъзнаят, че не това е живота, който искат. What have we said so far today? Какво казахме до тук днес? God could force us to do the right thing. Бог може да ни насили да правим правилното нещо. He could stop every murderer. Може да спре всеки един убиец. But if you tried to hit your wife, но ако се опитате да ударите жена си, and God stopped your hand, и Бог спре ръката ви, neither you or your wife would ever see the real character of sin. Нито вие, нито съпругата ви някога ще види истинския характер на греха. You wouldn't understand how evil it is to disobey God's law. Вие няма да разберете колко зло е да не се подчините на Божия закон. And if God caused angels to appear all over, и ако Бог беше направил така, че ангелите дойдат тук при нас да се появят, so that we would obey him, за да му се подчиним, we would do it out of fear. Ние щяхме да направим това от страх. There would be no love there. А не от любов. And that's not the kind of happiness God wants for him or for us. А това не е щастието, което Бог иска за себе си или за нас. So what has he done? И така какво е направил той? If there was someone evil in your neighborhood, ако във вашето обкръжение има някой зъл човек, and a bolt of fire came from heaven and just burned them up, и огън ако падеше от небето да го изгори този човек, everyone in your neighborhood would live better.
всеки в обкръжението ви ще започне да живее по-добре. But would they love God more or fear him more? Тези хора ще обичат Бог повече или ще се страхуват повече от него? We're explaining why God did not do that to Satan. Обясняваме защо Бог не прави това със Сатана. It would not have created love in the other angels. Това е нямало да направи така, че другите ангели да го обичат повече. It would have been fear. Те са щели да се подчиняват от страх. So we haven't talked much about Jesus and the cross. И така не говорихме много за Исус и кръста. But that's where Jesus suffered. Но всъщност там виждаме Исус да страда. And the Bible teaches that the purpose of his suffering. И Библията ни учи, че целта, причината той да страда, it was to give us a way to escape from our suffering. Той прави това, за да може ние да се справим с нашето страдание. He took our guilt, той взима нашата вина, so we would not have to suffer for our own guilt in the lake of fire. За да не е нужно ние да страдаме за вината си в огненото езеро. I do have one more thing I want to share with you. Имам още нещо, което искам да споделя с вас. You'll have to check into this. И ще трябва сами да го проучите. If you speak English, ако говорите английски, there's a beautiful website. Има един добър уебсайт. Called helltruth.org. Казва се helltruth.org. No such site in Bulgarian. Няма го на български. But what I'm going to tell you, но това, което ще ви кажа, is that in this Bible, е, че в тази Библия, sin and pain do not last forever. Болката и грехът, те няма да останат завинаги. Those that rebel, тези, които не се подчиняват, they will be punished properly, ще бъдат наказани, and then they will be no more. И след това ще спрат да съществуват. That's what God is aiming for. Това е, което Бог ще направи. He's aiming for an experience where there'll be no pain, no suffering, no sin. Той иска да прекрати напълно болката, страданието и греха. And do you see that it's worth it? И виждате, че си струва. Can you see that 5 minutes of suffering is worth it for 40 years of use of my thumb? Виждате ли, че 5 минути страдание си струват за 40 години способност да си използвам палеца? Can you see that 6000 years is nothing compared to eternity? Виждате ли, че 6000 години са нищо в сравнение с вечността? For myself, I'm thankful that God has given me a chance to live. Аз лично съм благодарен, че Бог ми е дал шанс да живея. I'm glad that he's invited me to love him. Щастлив съм, че той ме е поканил да го обичам. I see that he's done the very best thing to give us a chance at eternal life. Виждам, че той е направил, най-доброто, за да може да имаме шанс да живеем вечно. And when we follow his plan of living, и когато следваме неговия план на живот, it doesn't take away the tragedies in our life. Това не премахва трагедиите от живота ни. But it gives us coping skills so we don't feel them so strongly. Но ни дава умения за справяне, така че не ги усещаме толкова силно. It makes our life here better, not only later, but even here on earth. Това прави живота ни по-добър, не само по-късно в бъдеще, но дори и сега тук на земята. I thank him. И му благодаря. Let me have a prayer for you before we end this program. Нека се помоля за вас преди да свършим. Our Father in heaven. Небесни Татко. I thank you for a holy Bible. Благодаря ти за святата Библия. Thank you for a promise that someday there'll be an end of sin. Благодаря ти за обещанието, че един ден ще има край на греха. Prepare us for that time. Подготви ни за това време. I ask in the name of Jesus. Моля се за това в името на Исус. Amen. Амин.